Облегната на уличен стълб, Цукуро се запита на къде да тръгне. Стрелките на часовника му показваха малко преди 7. Небето все още светлееше леко, но сякаш за да съблазнят минувачите, с всяка изминала минута светлините на витрините ставаха все по-ярки. Беше още рано, а и той нямаше бърза работа. Не му се прибираше, не искаше да е сам в тишината. Можеше да отида където си каже. Почти където си каже. Само, че не можеше да измисли точно къде. Хрумна му, че в такъв момент би било добре да пине. На негово място всеки мъж би влязъл някъде да се напие. Само, че организмът му не приемаше повече от определена доза алкохол. Алкохолът не притъпяваше чувствата му. Не му носеше приятна забрава, а само главоболие на другата сутрин. И така, накъде би било добре да тръгне? Всъщност, трябваше да отиде само на едно място. Цукуро измина пеш по булеварда разстоянието до гара Токио, влезе от към Яесо и седна на пейката на платформата на линията Яманоте. После, без да му доскучае нито за миг, цял час наблюдава нанизите от зелени вагони, които бълваха и мигновенно поглъщаха безброй човешки тела. Междувременно не мислеше за нищо, просто следеше безучастно с очи сцената. Това не облегчи болката в душата му, но, както винаги, нескончаемото повторение в нея го очарова или поне притъпи усета му за време. Тълпите прииждаха неизвестно откъде, образуваха доброволно стройни редици, качваха се в строга последователност във влаковете и те ги отнасяха на някъде. Цукуро за пръв път се порази колко безкрайно много хора съществуват на този свят, а също и колко безкрайно много зелени вагони има. Това му се стори едва ли не чудо. Толкова много хора се превозваха системно, толкова много вагони, сякаш не е нищо особено. Толкова много хора имаха къде да отидат и къде да се върнат. Часът пик отмина, вълните от хора най-сетне се отдръпнаха и Цукуро се надигна бавно. Качи се на един от влаковете и се прибра вкъщи. Болката в сърцето не беше изчезнала. Само, че той имаше да върши работа.